В църквата самата врата е много красива. Има си работно време. Църквата е известна с трите навати от едната страна, три навати от другата страна, трите арки. 4 капели от едната страна, 4 капели от другата страна. Отсреща пред нас са иконата на Света Богородица, Божията майка от 1400 година. Византийски стил. Тази икона е била в базиликата Сан Джованни ин Латерано. Тази първата капела е изцяло рисувана от Пинторикио. Не се вижда отгоре, е едно небе пълно със звезди. Ще ви покажа кардинал. Това е капелата на кардиналите. Са имали пари и са влагали в техния въден живот. Искали са да правят такива величествени капели. Тази е най-богатата, с невероятни мрамори. Защо не е осветена в момента? Някога е осветена. С невероятни мрамори, различни цветове. Всякакъв цвят мрамор може да се види тук. Червен, черен, бял, много безценни мрамори. Това, за което аз влизам този път, е да ви покажа къде е бил гроба на Нерон и да ви покажа Караваджо и Бернини. Тук, за да ви покажа всичко, трябва да направя поне 5-6 видео. Това е друга капела. Дванайсетте апостоли виждат празния ковчег. Искам да ви покажа най-интересното. Ето тук още един друг кардинал. Този е бил в древната базилика Свети Петър. Друг кардинал. Той е от бронз и е безценен. Годината е пак около 1400. Там има още един кардинал. В тази църква, освен на архитекти, скулптори и художници, са работили и много важни от майсторите, които са рисували стъкло. Ангелите на Бернини. Ангелите на Бернини, ето ги. В момента кардинала, който е отговорник за тази църква, е от, как се казва на български, Краковия. Той е подарил тази картина на папа Джованни Пауло II, Йоан Павел II. Ще ви покажа къде е бил гроба на Нерон. Пардон. Тук е един човек да има, който се моли, има право на неговата интимност. Тук е бил гроба на Нерон. Ето го. Отгоре се вижда кръста, знак на екзорцизъм, на прогонване на злите духове. Ще ви покажа колкото може повече елементи. Мраморите са безценни. Мраморите просто богата, много богата църква. Малка, но много богата. Тук първоначално Бернини е покрил работата на Браманте и се вижда малко. Не мога да мина тук отгоре. Ще завъртя от тази страна и пак видеото, ако трябва, ще го направя в две части.
Този прозорец кръгъл, който виждаме на входа на църквата, се казва около. По идея на Бернини той го е направил, за да влиза в църквата повече светлина, естествена светлина. Ангелите са негови на негови ученици. Куполата октагонална. Сега искам да ви покажа двата шедьовъра на Караваджо. Отблизо, от една ръка разстояние. Каква емоция Караваджо? Невероятен. Той е бил луд, бил е престъпник, бил е убиец, но е бил гений. Караваджо го учат и в университета. Тези, които учат криминология, изучават и Караваджо. Сега ще се наредим на опашка, като стигна до там третата част на видеото, четвъртата. Ще ви покажа Караваджо отблизо.